А успяваш ли да монетизираш всъщност профила си или все още си в началото и искаш те първа да го развиваш? Супер! Ами то всъщност това, което да, ще да те посъветваме всъщност да започнеш с създаване на безплатно съдържание, нещо, което да обучаваш хората на нещо, да си им полезна, да си създадеш, така да се каже, една топла аудитория, която да ти се доверява, да те следи с интерес, да вижда какво правиш и вече във времето, когато тази аудитория е готова за това нещо, когато достатъчно добре си я подгряла, буквално месец-два след като започнеш да предлагаш услугата, съответно тя може, че се довери и да купи от теб. Буквално ти можеш да започнеш с първи стъпки, първо безплатна опознавателна среща, консултация, после във времето може да предлагаш някаква среща с стилист, нали, на която заедно да сте, да отидете на шопинг, нали, да дадеш съвети на човек как и по какъв начин. Да, и аз си мислех, че в тази посока искаш да се развиваш. Нищо, нищо. Няма проблем. Аз съм тук така ли, че да помагам и да давам обратна връзка. Чакаме да се съберат, ако ще дойдат още няколко момичета. Ако не, след малко след теб ще започна с това, което и аз съм се подготвила. Но за мен е важно дори да е като отворен разговор, за да мога да ви бъде, нали, максимално полезна. Затова сме тук да си помагаме. Благодаря. Точно така, аз искам наистина да сме максимално близки, точно като едно, нали, мини общество, не просто аз да изнасям някаква лекция или обучение, а по-скоро за мен ми е важна дори ценната обратна връзка и това, което вие сте научили, сте приложили, защото ние колкото и да сме тук и да си говорим, най-важното е да се работи и да се действа, нали, аз съм човек на действието, ето и Софи може също да потвърди, защото с нея много често сме работили по различни проекти, менторства и така нататък, но за мен е важно наистина да се работи, да създава съдържание, защото затова сме в Инстаграм в крайна сметка. Във времето да се опитаме това нещо да го монетизираме, нали? Не просто да, то може да ни създава удоволствие, както ти казваш, нали, на теб ти е готино да заснемаш тоалети, различни видеа, такива да правиш снимки, то ти е готино. Да, защото, но всъщност в крайна сметка идеята е след някакво време ние да започнем да изкарваме пари, нали, тъй като ние искаме да избягаме от модел инфлуенсър, да отидем към модел предприемач. Нали, тоест, да, ние може да покажем начина си на живот и това, което правим, но в същото време най-добрият вариант е... Да. Няма проблем. Аз съм пуснала записа, така че няма проблем. Ще го изгледаш по-късно. Добре, благодаря ти. До скоро, Софи. Така че да, най-важно е всъщност ние да сме в фокус към модел предприемач, т.е. да не се притесняваме, постоянно да заявяваме услугите си, това, което предлагаме и така нататък. Естествено, ако ти си в начален етап, най-добре ще те съветвам да започнеш с някакъв вид безплатна консултация. Първо това, нали, да комуникираш, за да може малко от малко да...
Да, може и във времето да предлагаш някакъв вид безплатна мини книжка или гайд, от който хората могат да я взаимстват и да научат повече, нали, за това кое, какво, как да комбинират, нали, като стилове в ежедневието, и вече след като предложиш тази безплатна книжка, съответно ти да дадеш някакъв вид платена услуга. Защото в момента най-успешните профили, аз виждам и по моя, и по други клиенти, на които управлявам всъщност профила, са точно такива, в които хората коментират с ключови думи, след което ти им взимаш имейла и им изпращаш, да кажем, на имейл съответно нещо безплатно като книжка, обучение или нещо такова. Най-успешните профили са това, защото един от най-големите метрики всъщност в Инстаграм всъщност са въпросните коментари. Нали, да накараме хората да ни остават колкото се може повече коментари, за да може съответно така да се развърти профила, че това показва на алгоритъма и сигнализира, че ние сме интересни и започва да го предлага на нови и нови хора. Така че според мен може да помислиш. Да, значи с въпрос е важното и другото, което е наистина някаква мини книжка или гайд, която да можеш да им изпратиш. На здраве! Аз съм с водичка, но по-късно ще сипа и винце. Супер! Аз така ли, че ще пусна направо скрин на моята презентация, която съм подготвила, защото това, което искам днеска да ви кажа, е нещо, което за новия сезон смятам, че само да видя как да си пусна презентацията. Ти ще ми кажеш дали съответно ми виждаш така. Дали виждаш прозореца ми? Така. Така. Супер, добре. Значи идеята на днешната среща всъщност е точно тази, да подготвим съдържанието си за успех през новия сезон. Защото ние може, нали, да публикуваме различни хаотични постове, хаотични видеа, но идеята ни е да си имаме някаква изградена стратегия за това нещо и най-важното е да си поставиме поне за първия месец, сега да кажем за септември и за октомври, да си поставим една основна цел, която да следваме стриктно. Да кажем, в твоята ниша целта ти е за този един месец да направя няколко мини книжки, с които мога да обучавам хората на нещо. Примерно, нали? В момента, понеже говорим за твоята... Да. И върху това да се фокусираш в първия един месец. Защото когато, нали, ние хората се разпиляваме, гледаме другите кой какво прави, нали, взимстваме идеи от различни други, нали, видеа и така нататък, буквално се разконцентрираме и накрая се чужим, добре сега, ние откъде да започнем, нали, какво по-напред да започнем да правим. Затова според мен най-важното нещо е ти да си поставиш една цел, да си я следваш. Както аз, например, нали, съм си поставила цел. Сега ще реализирам точно този и този курс. Целият фокус трябва да ми бъде само към него. Нали? Защото колкото повече задачи имаме, толкова повече се разконцентрираме и накрая не свършваме нищо. Нали, до край. И за да подготвим профилите ни за успех, е хубаво още от самото начало първо да прегледаме биото, нали, на профила, което е най-важното, и да видим съответно кое според нас не работи и кое трябва да подобрим. Биото ни е като нашата визитна картичка. Нали, представи си, ако то не е написано както трябва, така че да грабва вниманието на човек и да му каже конкретно кои сме, какви сме, какво предлагаме и така нататък, този човек, който идва в нашия профил, той може да го разгледа, да не се ориентира лесно и ние да го изгубим. Разбираш ли? Не трябва да си представи както е профил е като една елха с играчки. Ако тя не е украсена както трябва, по конкретните параметри, с нужната структура, оптимизация и така нататък,
буквално тази елха няма да привлече вниманието на зрителя и той ще си тръгне. Затова не знам дали знаеш, но в биото е важно да казва точно конкретно кои сме ние, какво предлагаме и защо нашите хора да ни се доверят. Нали, това е много важно. И заради това е хубаво в биото точно това. Да кажем, новите хора, които дойдат в профила ни, да прочетат в биото ключова дума fashion, да кажем, и ще ти изпратя безплатно ръководство. И в момента, в който тези хора това го прочитат, те просто ще ти напишат на лични съобщения, а това още повече стимулираме по този начин активността на профила и това се харесва от алгоритъма. Колкото повече хора ни пишат на лични съобщения, толкова повече профила се избутва напред и напред към нови и нови хора. Да, затова просто е хубаво да кажем в моята ниша, ако е как да изкарваме пари от Инстаграм, отгоре в биото ни трябва да има, да кажем, лично съобщение успех и ще ти изпратя повече детайли и буквално давам конкретно ръководство, някаква безплатна книжка, за да може човека да се запознае с мен. Може даже да разкажеш в тази мини книжка за теб, нали, каква си, какви са твоите интереси, откъде е дошла любовта ти към модата, да кажем. Нали, нещо по-интересно, към което хората да се припознаят. Да, или... Да, може и в последващия месец, няма проблем за това. Въпросът е за този месец, да кажем, ти можеш да си определиш и нещо друго. Може да си определиш, да кажем, в този месец трябва да имам поне по 4 поста на седмица. Поне. Нали, минимум. Ако искаш, да кажем, да достигнеш до нови и нови хора и съответно още повече да ти се развие профила. Нали, разбира се... Сторитата не се броят, да. В сторита е хубаво да имаш колкото се може повече, как да ти кажа, колкото се може повече сторита, защото ако теб те няма, да кажем, няколко дни, поредни дни, хората буквално забравят за теб. Така че дори само едно стори да качиш, нещо свързано с твоя начин на живот, с това, което ти се случва, как, да кажем, в момента се подготвяш за есента, какви тенденции следваш. Общо взето нещо свързано с тебе и с твоите интереси, хубаво е да го имаш, защото наистина хората във времето забравят за тебе. Нали, трябва периодично да напомняме за нас по някакъв начин. Да. Но, пак казвам, в началото изглежда малко по-сложно, но с времето, когато човек се изгради някакви навици, как да ти кажа, става все по-добър и по-добър в това, което прави и съответно започват да му се получават нещата. Нали, понякога е нужно, нали, човек като мен, който, как да ти кажа, да ти даде, нали, нужните съвети и напътствия, за да можеш да знаеш горе-долу кои са най-важните неща вече, които с времето, нали, ти самата да си следваш. Но аз ти казвам биото, че е основно, тъй като то най-много говори, нали, към новите хора. Секунда само, тъй като и Диана виждам, че се включва. Здравей, Диана! Здравей! Така, продължаваме с презентацията. Здрасти! Ами до момента ние започнахме всъщност да се опознаваме, тъй като Дани не беше част от предното обучение с нас. Сега вече подготвяме, как да се каже, профила си за успех. Ето Мария също се включва. Здравей, Мария! Събираме се малко по малко. Здравейте, да. Мисля, че вие бяхте част от предното обучение, само Дани в случая е нова. Така че, Дани, просто ще помоля накратичко да разкажеш на другите момичета с какво се занимаваш, съвсем накратко и набързо, за да може да се опознаем и да си имаме една по-приятелска, френдли атмосфера.
Супер. А кои са така най-големите ти трудности или нещо като предизвикателство, което нали, се опитваш да се справиш? Ти накратко нали, ми разказа, но все пак. Да. Всичко е въпрос на добро планиране. Аз да, в днешното обучение точно и това съм заложила, защото знам, че на всички ви е най-трудно да създавате ежедневно съдържание. Това на мен ми е пределно ясно. Много често клиентите ме питат, добре да сега какво да запиша, какво да направя, всичко до момента съм го говорила и така нататък. Но когато, да кажем, си определиш един ден в рамките на 3-4 часа и си казваш, това е моето време, в което аз се подготвям за новата седмица за създаване на съдържание. И буквално понякога не е нужно да имаш нещо супер перфектно като видеа, че сподели, нали, че перфекционизма също доста ти пречи и ти влияе. Да, просто алгоритъма предпочита повече да сме постоянни, отколкото да сме перфектни. Тоест, дори да има нещо, което не се харесваш толкова добре или пък се чудиш дали да го публикуваш или не, по-скоро да сме активни, отколкото да не качваме нищо. Наистина. Абсолютно. Абсолютно, всъщност точно това, за това съм споделила основната ни тема при днешния ни разговор, защото много ми се иска да подготвим съдържанието си за успех през новия сезон и едно от най-важните неща всъщност е ние да сме автентични, както нали, ти каза, да си себе си, да се показваш такъв какъвто си, защото наистина ние излъчваме това, в което вярваме. И ако говорим нали, някакви неща просто защото нали, другите го правят или да кажем сме видяли нещо, че ни е харесало и сме го копирали дословно и така нататък, повярвайте ми, ако това, което нали, си ти като енергия и говориш нещо различно от това, просто хората това нещо ще го забележат и ще се отблъснат в един момент. В началото може да ви последват, да ви харесат, но във времето, ако наистина не сте себе си, просто има огромен шанс тези хора да си тръгнат от този профил. И във време, в което нали, всички масово си създават постовете с чат GPT, буквално виждаме едно и също съдържание, нали, прекалено насякъде, е все по-важно ние да се опитаме да създаваме съдържание през нашите лични истории. Нали, аз затова ти казах и преди време. Всъщност, за да подготвим съдържанието си за успех сега за сезона, взимаме просто един тефтер за 2-3 часа и оставаме насаме със себе си. Казваме си, добре, сега ще помисля какви истории са ми се случвали във времето, преди време, било то като по-малък или като нали, във времето като майка, няма никакво значение. Просто със сигурност на нас са ни се случвали много различни истории
важното е да се опитаме да ги разкажем. Защото колкото по-уязвими сме и колкото по-показваме някакви успехи, провали, нали, в случая с модата може спокойно да разкажеш за това през какви различни модни решения си минавал в годините, докато намериш нали, твоето, тъй като в случая нали, съм така приятно нали, изненадана от това, което правиш, ми се иска да го използвам като пример. Но така или иначе, може много така да покажем себе си по начин, по който ние нали, искаме чрез нашата история и това, което ни се случва. Нали, аз не случайно преди време си спомням, като имах една инфлуенсър кампания с бранд Дайхман за обувки. Една от кампаниите беше точно да разкажем от баба ни и от майка ни преди години на какви съвети те са ни учили, нали, модни съвети, които ние сме взаимствали от тях и съответно да разкажем как в момента те ни влияят по някакъв начин във времето. Тоест ние тук показваме отново някакъв вид сторителинг, нали, какво сме научили от баба си, какво актуално, тъй като нали, тенденциите се преплитат, стари неща в момента отново са актуални, нали, всичко се върти. Така че, ето това също е една тема, която ти дори можеш да заложиш нали, във времето в твоите постове. Абсолютно, абсолютно да. И тук виждам, че Диана пише, разбирам за играчките и мястото. Това чак сега го виждам. Но важното е, че това е автентично и дори нещо да се вижда като играчка, винаги можеш да разкажеш съдържанието за майката. Да. Аз не знам дали Диана предния път се представи, тъй като имаше две Диани в общността и не знам дали не ви бъркам. Да, здрасти, Диди, да. Сладурче, да, супер. Ами радвам се, че така успявате наистина да съчетавате полезното с приятното, така че хем да научите нещо ново, хем обаче да сте полезни, нали, за малките. Така че да, това, което исках още от началото, другите момичета изпуснаха, е, че поставянето на цели за нашия сезон в момента е най-важното нещо според мен, за да подготвим профила си за успех. Ето тук може да видите, само да си шерна екрана, секунда. Така. Виждате ли ми екрана? Да, сигурно го виждате. И това, което исках да ви споделя е, че хубаво е през месец септември или октомври да се фокусираме върху една основна цел, върху която ние да следваме. Да кажем, ако аз за месец октомври имам целта да запиша и да създам един нов курс, т.е. аз трябва да се фокусирам само върху него. Да кажем, да направя имейла и след това вечер си ги разделя на по-малки задачи и цели. Като, например, да направя имейл автоматизациите, да направя лендинг страницата, да подготвя подгреви за сторита и постове, да направя лид магнит. Може по-натам да си говорим за това какво е лид магнит, защото в момента това е наистина така популярния начин, по който да се продава, но всъщност идеята с моите нали, неща е това да ви кажа да се опитате буквално от една цел да се я разделите на по-малки цели. В случая, както да кажем при Йорданка, аз си дадох като пример да кажем да се фокусира върху изготвяне на 2 мини книжки, някакво безплатно съдържание, което тя може да даде на нейните последователи, защото в момента най-работещите профили всъщност може би става Мария, мисля, че не си изключила микрофона и по този начин става някакво
неприятен звук. Така. Здравей, няма проблем. Да, и всъщност идеята е тази наистина, чрез тези безплатни мини книжки ние да се опитаме да създадем още по-голяма активност в профила си, защото в момента най-успешните профили, които продават, са тези, които имат най-много коментари и такъв тип мини книжки, безплатни ръководства, които хората съответно използват, им дават като безплатно съдържание. Сега при Gigi, която имаше бизнес с детски и бебешки играчки, мисля, че също можеш, Gigi, да направиш нещо подобно, ако до момента не си го правила. Не знам, не съм виждала в твоя профил такива безплатни книжки, можеш ти да кажеш. Но така или иначе, да. Супер, супер, много добре. Ами всъщност по този начин ти се опитай да направиш така, че да видим дали трупаш повече и повече коментари под тези постове. Нали, защото щом трупаш коментари, това значи, че съдържанието ти е интересно и повярвайте ми, аз най-много продажби, ще ви разкажа след малко, но най-много продажби, освен с стори, през стори, правя и точно чрез тези лид магнити и съответно тези мини книжки. Защото аз давам първо нещо безплатно и вече в последната страница е съответно моя платен продукт. Нали, т.е. хората вече съм ги, така да кажа, затоплила с моите неща и вече във времето те дават, те искат, нали, да купат моите продукти. Така че това е накратко за лид магнитите. Мисля, че доста така време им отделихме. Относно биото и основните акценти, пак ви казвам, ако нещо в биото в момента не ви резонира, през новия сезон няма нищо лошо в това да го смените с нещо по-актуално. Нали, както в случая да сложите тази мини книжка в биото и да кажете, напиши ми лично съобщение, подарък и ще ти изпратя, нали, да кажем това и това. Нали, хубаво е наистина хората, които да дойдат в новия профил, веднага да им сигнализирате да ви пишат. Нали, това показва, че профила ви е активен и съответно колкото повече лични съобщения, толкова повече алгоритъма ви показва на нови и нови хора. Така че това е. Другото нещо, което искам да обърнем внимание, са вашите хайлайти. Сега аз преди време разгледах част от вашите профили и видях, че на повечето профили имате прекалено много хайлайти, прекалено много такива акценти, нали, за които говорите. В хайлайтите не е хубаво да се заиграваме толкова много. Тоест, 3, максимум 4 хайлайта. Достатъчно. Човека като дойде, той веднага клика на хайлайтите, за да се запознае с вас, нали, в профила ви. Първият хайлайт задължително трябва да бъде за вас или започни тук. Нещо, което хората да научат за вас. Това ще бъде някаква лична история, нещо, което вие защо сте започнали с това да се занимавате, ако има бизнеси тук, откъде е тръгнала любовта ви към този вид бизнес, защо сте започнали, може да напишете за някакъв ваш провал, какво сте се провалили, какво сте научили и после как сте изградили, нали, наново вашия бизнес. Много е важно наистина да имате някаква лична история, пак казвам история, много винаги наблягам на това, за да може наистина човек да се припознае в това нещо. Хората вече купуват не от прекалено много образователно съдържание и мини книжки, хората купуват заради история, заради това, че ти си бил себе си, разказал си нещо, бил си по-уязвим, нали, разказал си за своите провали и така нататък. В това няма нищо лошо. Малко се отплеснах, но всъщност да, първият акцент трябва да ви бъде този. Лична история или започни тук. Какво ще открият хората във вашия профил. Вторият акцент е добре да бъде отзив или някакви коментари на доволни ваши клиенти. Третият отзив е добре, третият акцент трябва да бъде или нещо полезно, което хората ще научат от вас, някакви съвети, стъпки и така нататък. И това са максимум 3 до 4 акцента. Нали, не повече, не повече. Ако имате някаква актуална ваша оферта към този момент, може да добавите, нали, един акцент актуално и там да добавите това, което в момента е ново, нали, във вашия профил и хората могат да го консумират.
И да, това са накратко за акцентите. Вече ако искате профила ви да изглежда още по-професионално, да покаже вашата стойност, нали, като експерт или като бизнес, на който хората да се доверят, е хубаво да имате до 3 пиннати поста най-отгоре. Тези пиннати постове също трябва да разказвате в първия пост за вас, кой сте, какъв сте и какво предлагате. Във втория ви пиннат пост е добре да има някакви отново отзиви, доволни клиенти, нещо, което наистина хората да се припознаят. Много е важно да видят някаква трансформация. Тоест, най-успешните видеа на моите клиенти са тези, при които ние показваме успешните истории. Тоест, снимате се, да кажем, вие и отдолу разказвате каква трансформация постигна мой клиент, който давате първо проблема. Тоест, години наред се бореше с излишните килограми, беше стресиран, хранеше се емоционално и така нататък. Но след моята намеса и след моята работа или консултация, той за 6 месеца, давате конкретна дата, период, след този период той свали, да кажем, 10 кг и вече се чувства така и така. Тоест, много е важно да говорим за трансформациите на нашите клиенти. Това го запомнете. Било то, дори ако имате продукти, може да говорите за това, тези продукти как са повлияли на проблема, който и болката, който даден клиент е имал, и съответно каква промяна, нали, вече има и как този човек се е справил с този проблем. Така че това нещо е много важно. Поне на 10 дни е хубаво да имате един пост, в който да разказвате за личните истории от вашите клиенти. Ако искате този профил във времето да продава и да достига до много нови хора, трансформациите, успешните истории, лицата на хората, това някой да се включи и да каже как бях доволен от, да кажем, нали, услугите на стилист на Йорданка, защото преди толкова се лутах, не знаех изобщо какъв стил, нали, да намеря, така и така, но след тези нали, консултации, аз вече съм постигнал този резултат. Предполагам, че ме разбирате, нали, точно какво искам да ви кажа. Това са наистина най-успешните постове. И другото нещо е, освен пиннатите постове с отзиви и вашата история и какво да научат хората от вашия профил, е хубаво третия пиннат пост да бъде някакъв експертен, в който вие говорите. Защото човек като влезе в новия профил, той започва да консумира вашето съдържание. Хубаво е да заснемете едно готино видео, в което говорите по някаква експертна тема и давате някакви съвети. Нали? В случая при тебе може са, да кажем, 5 основни тренда при есенно-зимния сезон. Или нещо друго. Или как моя клиентка направи това и това с тези 5 стъпки. Първа стъпка, втора стъпка, трета, четвърта, пета. И просто ще го измислям като идея, нали, защото аз идеи мога да скролвам, идеи мога да бълвам много, но горе-долу в този стил трябва да ви бъде изграден профила. Така че идеята е човек веднага да започне да консумира вашето съдържание. И колкото повече той прекарва време с вас, колкото повече ви слуша, консумира вашата енергия, вашия глас и така нататък, толкова повече вече вие ставате близък до него и той ви се доверява и във времето много по-лесно ще купи от вас каквото и да му предложите. Така че в момента най-много работят, освен трансформациите и личните истории на хората, най-добре работят дългите видеа, в които говорите. Може да не са много дълги всъщност, може да са 2 до 3 минути максимум. Нали? Важно е да кажете най-основните неща, които искате, а не, нали, да се задълбавате в прекалено много куми и 4-5 минути там да говорите за някакви неща и да отекчите някой. Нали? Смисъл, не е това идеята. Идеята е по-скоро да имате така едно скриптче си направете с няколко точки, точка по точка, какво да кажете във вашите видеа. И накрая на видеото, което да бъде най-отгоре пиннатото, задължително да има отново някакъв вид призив за действие. Някакъв call to action или нещо, нали, на което да кажете на хората конкретно какво да направят. Да кажем, последвай ме, защото в този профил ежедневно давам съвети за това и това, нали, примерно. Или в момента също много добре работят рубриките.
Значи, за да си улесните със създаването на съдържание, може да се опитате да направите една рубрика в поредица от 4-5 видеа. Защото хората с огромен интерес консумират и чакат с нетърпение да видят следващата част и следващата и следващата. Нали? Тоест може да ги разделите на част 1, част 2, част 3 и така нататък и да си бъде като някакво име на рубриката, с което хем да в момента така да накарате човека да ви следва и да изгледа и всичките видеа, хем по този начин вие ще имате един стълб, по който, нали, си създавате съдържанието и ще ви е много по-лесно. Също така с тези рубрики вече има една функция, обаче в момента не се сещам как и беше името, Double Reel или нещо такова. Т.е. когато създадете един рил, отдолу има функция да го натиснете и към тази функция да добавите другите Reels видеа, които са част от тази поредица. И по този начин хората ще започнат да консумират всичките видеа, ще им излизат, които са част от вашата поредица. Разбирате ли? Това е супер лесно, органично да достигате, нали, да казвате на хората какви видеа точно, нали, да консумират от вас. Супер готина функция, която наскоро Instagram лансираха. Аз я използвам много активно, когато имам някакви рубрики, по които говоря за части, защото наистина човек вижда едно ваше видео, което е част 3, да кажем, и вие като сте прикрепили към тази рубрика и към тази опция и останалите видеа, на хората така като скролнат ще им излизат всяко следващо и следващо видео от тази рубрика. Нали? Супер готина функция е това нещо, за която... Извинявам се, то как им излиза, нали, в случая аз искам да пусна тема принт, примерно. То сега, нали, Сена Камара принт, все едно с зоологическата градина. Зебра, леопард, примерно. И пускам нещо и има някакъв начин, който да линк рил, така ли? Точно да. Link Reel се казваше тази функция. Когато цъкнеш Link Reel и сложиш още няколко Reels видеа, които, нали, са част от тази поредица, примерно принтове, съответно те започват да консумират твоето съдържание и им излиза всеки следващ Reel, нали, отдолу, който е част от тая поредица. Как им излиза на тях? То просто и все едно в моя фид, в моя нюсфид, все едно сетира по някакъв начин, хайлайтва ли го? Не, по-скоро те първо им излиза едното видео, нали, което са видяли, и когато кликнат на следващото, така, нали, просто си скролнат, започват да им излизат и останалите видеа. Разбираш ли? И когато видеята са с едно и също име, нали, примерно рубрика тези принтове, най-актуални принтове за сезона, просто те започват да консумират съответно тези видеа. Да, предполагам, че стана ясно. Секунда само да си включа светлината, защото при мен става доста тъмно. Момент. Ако имате междувременно някакви въпроси, други... Нямате. Супер. Това значи, че всичко до момента е ясно. Така. Добре, преминаваме нататък. По принцип съм заложила срещата ни до 7:30, но съответно, тъй като по-късно другите хора се включиха, може да продължим и до малко по-късно, за да може да изясним всичко, което искам да ви споделя. Така, шервам си пак екрана. Вижда ли се? Мисля, че се вижда. Така, запинатите постове говорихме. Другото, което е през новия сезон да помислим дали всъщност тези цветове, които до момента сме използвали, по някакъв начин резонират с нашата личност и с нашия бранд. Тоест, може във времето да направим някакви нови дизайни. Нали? В момента идва есента, т.е. малко по нали, гами в бежов стил, по-кафеникави тонове и така нататък. Също така идва и Коледа. Хубаво е да помислим в по-дългосрочен план, нали, за всичко, което предстои до края на годината. Защото ако нещо до момента не ви допада, според мен най-добрият вариант е в момента да се опитате да помислите за нови дизайни,
и нови неща, които да са част съответно от вашия брандинг и хората да се припознаят по-лесно в тях. Защото когато, да кажем, се адаптирате в момента за есента, хората ще си кажат, нали, Брей, този човек много добре, нали, се адаптира с това, което в момента предстои като дизайн и наистина това е супер тематично, нали, на фона на сезона, есента и това, което е в момента. Това показва, нали, много добро впечатление. Така че, ако нещо имате, което искате да подобрите, смятам, че може да го направите сега като някакъв вид промяна в брандинга или промяна в посланията. Може да искате повече да говорите на ти на хората, да сте малко по-френдли към тях, въпреки че до момента сте се обръщали към вие, като вие. Но все пак хубаво е да помислите и да видите дали не може да вкарате нещо по-персонално за вас. Да, и тук съм ви дала един линк с вдъхновения за цветове, който аз ще ви го споделя и тук в срещата, защото от тук може страхотно да се вдъхновите. За това какви цветове да преобладават във вашия фид и като цяло да си изберете тези комбинации, които най-добре ви пасват. Тук съм ви го изпратила в чата, ако искате допълнително ще ви го изпратя и в онлайн общността. Но да, тук може да се вдъхновите за много цветови комбинации. Аз от тук понеже правя различни дизайни на мои клиенти, създавам цялостен фид, нали, цветове, цялостен вайб, нали, който искаме да кореспондира с клиента. И всъщност от тук също аз самата много го използвам и взимам различни идеи и вдъхновения за различни цветови комбинации, които вече в последствие ги използвам за дизайни на Canva, нали, за друг тип дизайни в Story. Другото, което е за разказването на истории, аз вече ви разказах за това нещо, че е много важно, но всъщност другото, което сега ми хрумва да ви кажа е следното. Най-успешните постове във времето са тези, в които по някакъв начин в кукичката на поста или в описанието са намесени големи лога на големи брандове. Да кажем, любимото, давам ви конкретен пример. Любимото ви кафе в момента и не само от преди години е било кафето на Starbucks. Ако искате да разкажете някаква история, с която обаче да докоснете повече хората, да разкажете за вашия бизнес, може да използвате съответно бранда Starbucks, защото знаете, че всеки, който си скролва безцелно и види Starbucks, примерно, веднага ще му направи впечатление, защото това нещо е голямо име. Starbucks, Lidl, няма значение. И може да го обвържете с това нещо. Да кажем, преди години нали, идеята е да бъдете уязвими и да си разкажете малко повече лични истории, затова просто го давам като пример и вие да си го направите във вашата сфера и във вашата ниша, нали, както искате да го имплементирате. Примера с това е, преди много години много често минавах през кафетата на Starbucks, да кажем. Да, те ми бяха едни от любимите кафета, но за жалост аз тогава не можех да си ги позволя, да кажем, да дам 10 лева или 5 лева за кафе. Сега обаче, благодарение на това, че съм била супер активна в бизнеса си, изградила съм, нали, един работещ бизнес, който вече работи за мен, благодарение на това аз вече имам възможността да си позволя, нали, да си взема кафе от Starbucks и съответно дори, нали, да прекарвам много време там, да работя оттам, докато развивам бизнеса си и така нататък. Просто ви го дам като пример. Показвате това на човек, че вие сте уязвими, че сте минали през някакъв супер тежък, през лош период, нали, във времето, но това нещо, нали, не ви е, как да ви кажа, не ви е демотивирало, а напротив, вие още повече сте работили, сте развивали вашия бизнес, така че във времето вече да имате финансов успех и да може да си позволите такова нещо. Ето ви, това е просто ли си измислих една лична история през Starbucks. Също може да го направите за Coca-Cola, нали, да разкажете някаква успешна история, свързана с Coca-Cola, или за Lidl, или за Nike, или няма значение за какъвто и голям бранд се сетите, който мислите, че по някакъв начин си кореспондира с вашата ниша, с вашите продукти и това, което предлагате.
Това е което за това исках да ви кажа. Другото нещо е, всъщност, вие знаете, че колкото по-постоянни сме, толкова по-добре. Аз сега в предните дни си бях поставила за цел така или иначе да не качвам толкова много съдържание. Имах тук 4-5 дни, в които нямах постове. Да, всеки ден имах ежедневни сторита, тъй като, както казах по-рано, е много важно да се показваме постоянно в стори. Нали? Защото хората във времето, ако вие не качите няколко сторита, просто вече забравят за вас и някой друг конкурент съответно може да ви измести много по-лесно. Затова сторитата са важни, но и постовете са важни, защото аз всъщност сега видях, че когато ме е нямало 4-5 дни в постове, съответно моят рич беше паднал от 150 хиляди на нещо от сорта на 85 или 90, което за 3-4 дни, нали, си е доста голям спад, честно казано, в рич. Аз преди време не бях падала под 100 хиляди, но ето, че това нещо по някакъв начин си повлия и сега, нали, активно трябва да работя, съответно, за да си го възвърна този рич и тези гледания на профила. Така че, за да сме постоянни, трябва да се опитаме да си създадем някаква схема за публикуване, която да ни бъде лесна и приятна за нас. Пак казвам, за хора, които изобщо не обичат да се показват, това значи, че Instagram не е мястото за тях. Нали? Във времето е хубаво да се отпуснем, да започнем малко по малко да показваме лицата си и така нататък, тъй като това е важно, защото наистина хората вече купуват от хора. Нали, имала съм клиенти, които ми казват, нали, аз не искам да се показвам, затова правя такъв тип faceless акаунт. Добре, окей, това е твой избор, но по този начин няма да достигнеш до желаните резултати, до които искаш. Затова е много важно наистина да умеем да се показваме с лицата си, нали? Защото в момента най-актуалното нещо е човек не да изгражда фирмен бранд, а да изгражда личен бранд. Това не знам дали ви го бях казала предния път, но наистина при фирмения бранд много хора нали, им се случва, да кажем, да фалира фирмата, да има някакви промени в годините, да претърпи, тази фирма да се закрие и така нататък. Но когато в годините си развивал личния бранд, ти се показвал с твоето лице, с твоето име, с това ти какъв си като човек, като енергия и съответно това нещо остава цял живот. Хората ще те запомнят с това. Затова е важно да се показваме уверено, малко по малко, дори да не можем, дори да ни е трудно. Просто аз в някои от курсовете, не знам, може би в Reels видеята вече съм дала конкретни професионални съвети за това как да се заснемате, какви видеа да качвате, как да сте уверени пред камера и така нататък. Няколко от модулите в този курс за Reels видеята, това нещо съм го обединила, но накратичко наистина е важно вие да се показвате уверено всеки ден и да сте постоянни. Затова е важно да си създадем, преминавам тук към следващата точка, да си създадем един тайминг за създаване на съдържание. Нали? Буквално оставате със себе си, насаме със себе си, оставате и си казвате, имам 3 часа тази неделя, аз за 3 часа трябва да създам 5 кратички Reels, B-roll видеа, които съответно да мога да използвам в новите си постове. Аз толкова съм се опитвала да ви улесня с всички идеи за съдържание, които ви давам в различните материали и ресурси. В този файл, който е най-актуално съдържание, там периодично го актуализирам. Там има всякакви трендове, новости, всичко, което в момента се случва в Instagram. И съответно е много важно вие да влизате от време на време в тия файлове и да ги използвате и съответно да виждам какво сте заснели, какво сте направили, защото аз ви давам наистина готови идеи, които вие буквално взимате идеята, казвате 2-3 думи и може да я имплементирате за вашия бизнес и за вашите цели. Затова се опитвам чрез този Instagram Business Club максимално да ви улесня в създаване на съдържание. Имате над 100 идеи за B-roll видеа в една част от материалите, които са в общността. Не знам дали сте ги използвали и дали сте ги отваряли, но ви съветвам отново да го направите.
Ето Диана тук пише, да, ето супер, браво, радвам се. Значи там имате над 100 идеи за B-roll видеа, които вие може да се снимате супер бързо, лесно, без много да го мислите. Така че възползвайте се от всички ресурси. Пак казвам, файловете, които аз актуализирам, горе-долу са на седмична или на 2 седмици ги актуализирам тези неща. Опитайте се тези готови идеи, аз ви ги дам буквално на готово, т.е. аз ви спестявам време. Не е задължително вие постоянно да скровате и да се чуете сега това да го заснема това. Вие имате готов списък с трендове. Аз по този готов списък, само да ви кажа, също си правя постовете за седмицата. Давам ви пример с ето този последния пост, който качих, мисля, че снощи. Тренда беше ето този. За съжаление, аз обожавам и споделяте различни любими неща, които съответно вие обичате, но съответно са не толкова популярни и идеята тук е хората да се припознаят в тези неща и да ви опознаят малко по-дълбоко. Вярвате ли ми, че когато човек се включва в трендове, той още повече, ако има проблем с рича и достигане до нови хора, той още повече си увеличава гледаемостта на профила. Защото колкото по-актуални в момента са трендовете, толкова по-неговото видео излиза на челна позиция. И аз това нещо съм го качила с нощи и имам сравнително добри гледания и добър рич на това видео, почти 4000 гледания. Но тук не е въпросът дори само в добрия рич, а по-скоро това е нещо, което част от хората, които обичат тези неща, които и аз обичам, тези моите интереси, които съм ги описала, те също ги харесват. Нали? Също им е приятно. Тоест, те се припознават в моите интереси и в това, което аз съм като човек. И аз по някакъв начин съм ги докоснала. Нали? И това е много готино, нали? Защото наистина се припознаваме и се събираме тези, които сме себеподобни, нали? Както вие сте тук. Това значи, че вие имате много подобни, нали, интереси, начин на живот като мене и така нататък. И затова сте ме препознали като човек, на който вие можете да доверите. Искам да ви кажа, че това видео с нощ ще го направих буквално за няма и 5 минути. Нали? Записах си най-важните неща. Разбира се, аз имах готово видео от преди. Тоест важно е вие да имате една банка със съдържание от видеа, такива крачички, които вие може да използвате във времето. Аз затова съветвам хората, тук съм ви дала още една точка. Момент само. Дала съм ви тук още една точка с идея, когато пътувате някъде, да имате възможност да заснемате много материал, който във времето вие да използвате за вашите профили, да не се чужиш всеки път, добре, сега мен ми трябва видео за това, аз го нямам, нищо не мога да кача и така нататък. Нали? Не е това идеята. Идеята е, аз също не пътувам толкова често, колкото ми се иска, но когато отида на пътуване, ето да кажем от утре имам партньорство с един хотел и съответно за тези 3 дни, в които аз съм в този хотел, нали, тъй като атмосферата е по-интересна, по-готина, различна от това вкъщи, аз за 3 видеа в този хотел ще създам съдържание за месец напред. Поне. Даже поне месец. Така че екрана, дали съм го шернала? Секунда само. Май не го виждате. Да, ето. Така че се опитайте, когато просто пътувате, да създадете съдържание за седмици напред. И дори когато имате един свободен ден, взимате няколко аутфита, излизате навън в центъра и да кажем с ваш партньор, приятел, приятелка и така нататък, тя ви помага да заснемете съдържание за вашите профили. Може дори да не ви помага никой, просто си вземете един такъв, чакайте, че ми излезе от дума, един статив, благодарение на който съответно вие може съвсем спокойно сутринта, когато няма никакви хора по улиците рано, хем ще използвате хубава светлина, изгрев и така нататък. При изгрева стават най-хубавите видеа. Може да излезете и да заснемете това, което искате. Така че наистина ви казвам, нямате оправдание за това нещо. Нали, имате 2 часа, в които вие може да се фокусирате и да заснемете няколко неща. Буквално дори вкъщи взимате телефона и статива, взимате с тези слушалки и се снимате как си слагате слушалките и почвате да работите на лаптопа.
и да кажем, ако сте стилист и предлагате платени услуги, буквално това ви е видеото. Днес ми е много натоварено, защото имам такава и такава консултация с моите клиенти и съответно може да разкажете как ви протича консултацията, какво точно правите и така нататък. И това да ви бъде видеото. Нали? Тоест не е задължително нещо да е прекалено перфектно, прекалено изпипано до най-малкия детайл, за да може съответно да се публикува. Това е, което исках да ви кажа. За автентичното съдържание вече говорихме. За анализите. Значи много е важно да анализираме и до момента това, което е работило, просто да не го спираме. В началото, когато аз управлявам профили на дадени клиенти и стартираме от нулата, аз публикувам максимално много постове и видеа, за да може да видим кое е кое най-много работи и да събереме малко повече база данни. Но когато вече ги съберем, нещата стават по-различни и ние можем буквално да публикуваме едно и също съдържание, което до момента се е представило добре и съответно има много гледания, вайрал е станало, избухнала и така нататък. Същото съдържание го публикуваме или едно към едно същото, или да кажем, ако е бил каруселен пост, го публикуваме като рил, примерно. Или го публикуваме като рил, но малко му променяме кукичката и му добавяме още нещо от нас. Но основната концепция на видеото или на поста, който се е представил добре, не я променяме. Нали? Това е, което исках да ви кажа. Не е задължително винаги да мислите нови и нови неща. Нали? Никой не е измислил топлата вода. Вече много от нещата ги има на пазара. Но въпросът е наистина да се опитаме това, което вече работи, да продължим да го използваме. Така. Това са накратко нещата, които исках да ви споделя. Ще се радвам да ми кажете какво мислите и дали имате някакви въпроси или нещо, което искате да обсъдим. Така. Тук отдолу мисля, че няма въпроси. Да. Добре. Това, което на мене ми се иска също да ви споделя, момент само, е, че, как да ви кажа, много продажби, най-добре ми се развива на мен бизнеса, когато продавам през сторита. Всъщност, за мен, в моят бизнес, за мен най-успешно се представят съответно сторитата. И затова исках да ви споделя при вас как е и дали успявате да продавате през сторите и да имате някакви продажби оттам. Айде сега да видим кой е активен в продажбите. Добре, Джиджи, а по принцип комуникираш ли често услугите си в стори? Или рядко? Добре, супер. А горе-долу колко често? Един път в седмицата или един път в месеца? Добре, супер, това е много готино, защото повечето хора, с които аз съм комуникирала, включително и с вас, и с други мои клиенти и така нататък, ми споделят, че им е супер трудно да продават на стори, просто на повечето хора им е некомфортно, не знаят как да го правят, някакси не звучат уверено и така нататък. И хората за това не им се доверяват и да не купуват от техните продукти, а аз, повярвайте ми, на мен 80% от продажбите ми за моя бизнес са през стори. Просто в стори са хората, които най-активно ви следват, които най-много се припознават във вашето съдържание и всъщност там са най-лоялните ви фенове. И заради това е супер важно
Вие там да сте активни и да продавате. Да кажем, ако предлагате консултации, там да разкажете, знаете ли, че днес имах една консултация, в която моя клиентка така и така, нали, нещо се е случило, какъв проблем ви е споделила. Просто разказвате много подробно за това как ви протича една консултация с клиент, защото това показва, че вие сте търсени на пазара и съответно хората могат да ви имат доверие. И не случайно е важно вие постоянно да комуникирате вашите услуги и продукти на стори. Нали, може през 2 дни, през 3 дни. Аз, разбира се, често съм виждала и по мои профили, и по други профили на клиенти, че когато добавим линк към даден продукт или услуга в нашия сайт в стори, гледаемостта на рича на сторитата малко пада. Не знам дали това вие сте го забелязвали при вашите продукти. Но аз често го забелязвам, но това по никакъв начин не трябва да ви плаши. По-добре е постоянно да напомняте на хората, че имате някакви продукти, защото в крайна сметка ние не сме в Инстаграм просто за да се показваме, защото нали сме много красиви и така нататък. Просто идеята е, че ние трябва да се научим да продаваме. И понеже повечето ми клиенти всъщност това споделят, че им е трудно да продават, не случайно аз реших да направя точно такъв курс, който е свързан с това как да продаваш в стори без да продаваш, защото исках първо с вас да го споделя, като цяло да си кажете какво мислите, дали мислите, че ще е полезно това нещо, защото в крайна сметка вие сте моето общество, нали, моите най-близки хора, с които аз най-много общувам, и заради това реших първо да го покажа на вас. Секунда само да ви изпратя линк към, ето мисля, че го изпратих, не знам, вие кажете дали го отваряте, но всъщност да, това, което исках да ви кажа е точно това, че с този мастер-клас буквално можете да използвате конкретни лични истории и конкретни готови шаблони и скриптове, които буквално могат да променят убежденията на хората и да трансформират начина, по който продавате. Буквално това си е един прост и доказан метод за разказване на истории. Защото вече е доказано в целия свят, че разказването на истории са точно нещата, които най-много докосват хората и те продават. Нали? И благодарение на този метод на разказване на истории, буквално ще можете да продавате с много по-голяма лекота, с много по-голяма яснота и с много по-добра така последователност във вашите сторита в Инстаграм. Не да се чуете, добре, сега този продукт как да го продам, какво да кача и така нататък. Ами, наистина това нещо да започнете много по-уверено да го правите. Затова съм създала точно такъв курс. Вие може да си разгледате така линче методите, но съответно реших да го дам първо на вас, да кажете какво мислите, дали ви допада, нали, този тип проекти, така нататък, който реших да направя, защото смятам, че може много, нали, да се рекламираме в Инстаграм и така нататък, но ако не продаваме успешно на стори, ние със сигурност не сме си свършили работата. Затова сега, след като приключим, ще ви дам 1-2 файла, които аз още не съм ги добавила в общата група, която е в онлайн общността, защото са абсолютно нови, нали, съвсем скоро съм ги създала. Всъщност тези файлове, с тях ви давам 30 промпта и 30 скрипта за продажба на стори, които буквално могат да ви помогнат за 30 дни да увеличите продажбите на своя бизнес. В смисъл, те са тествани от мен. Ако ги прилагате, просто ви гарантирам, че във времето след 30 дни може да имате много повече продажби и дори ако не продажби, то тогава запитвания за работа с вас и така нататък. Защото с тези безплатни промптове буквално аз ви мотивирам още повече и да ви кажа това, което смятам, че, нали, има смисъл. И другото нещо, втория файл всъщност, който ще ви изпратя, е едно ръководство, което ще ви покаже как да превърнем ежедневните сторита точно в истории, които продават. Нали, тук говорим точно за това, вашите лични истории, които имате, по какъв начин да говорите за тях и как да се изразите, за да може да ги представите така, че те да провокират, нали, хората към продажби. Така че да, това е накратко.
Мария казва не и зарежда. На мен ми отваря линка, тук сега като кликна в чата. Не знам при вас дали го отваря. Супер. Да, да. Значи си успяла да го достъпиш. Супер, добре. Ами, значи това са нещата. Да, разгледайте ги. Аз веднага след тази среща ще ви изпратя тези промптове, които смятам, че ще са ви много полезни и ще ви свършат чудесна работа. И общо взето, това е накратко. Цената, която съм дала тук, е цената за вас, тъй като аз така ли, че след дни, когато го пуснат, цените към другите хора ще бъдат коренно различни. Пак ви казвам, аз исках първо на вас да го споделя, за да може да ми дадете обратна връзка и да ми кажете какво мислите като цяло, дали би ви било полезно нещо подобно като мастер-клас, тъй като пак казвам, от проблемите на хората най-трудно им е да продават в стори и заради това реших да се фокусирам точно върху това и моят метод, който аз го правя вече повече от година, нали, да продавам основно през сторите и да се издържа моят бизнес от това, реших просто да го споделя и за вас. Така че цената, която е тук, тя е за вас и ще важи в следващите 48 часа. Защото след това тази цена ще я пусна към всички останали хора и съответно цените, пак ви казвам, ще бъдат други и доста по-различни. Пак казвам, вие сте ми най-така обществото, което от много отдавна исках да създам. Исках първо вие да сте част от това нещо, заради това ви изпращам тези специални бонуси и неща, които ги давам само единствено ви ги изпращам на вас, като по-натам може би ще ги добавя и в онлайн общността, за да може да си ги имате там и другите хора, които не са успели да присъстват. Така че да, това е накратко. Кажете ми как ви се струва като цяло с продажбата в стори, имате ли някакви коментари, нещо, което ви затруднява и така нататък. Добре, супер, нямате коментари. Разгледайте нещата, вижте как ви се струват. И пак казвам, аз съм винаги на линия, ако с нещо мога да ви помагам и да заедно да вървим напред и най-важното е наистина да ви, как да ви кажа, да ви мотивирам, да сте много по-активни, защото предстои един много активен сезон, в който бизнесите масово се развиват, започват много по-агресивно да продават и така нататък. Съответно, все повече бизнеси в Instagram започват да се рекламират и ако ние не сме активни и ние не сме по-креативни, просто ще останем малко по-назад и много от другите хора ще ни избутат. Така че наистина е много важно да сме постоянни, за да може с тези съвети, които сега ви дадох, да се опитаме да подготвим съдържанието си за успех през новия сезон. И благодарение на този мастер-клас, който създадах, наистина да се опитаме да създаваме такива сторите и постове, които да... как да ви кажа, да докосват хората по-емоционално, да покажат това, което вие сте като хора, нали, по-автентични, да покажат вашите лични истории, това през което вие минавате, така че наистина да ви се доверят и да купуват съответно от вашите продукти. Така че това е накратко. Ако нямате други въпроси, съм на линия и офлайн. Винаги може да ми пишете и в Instagram и като цяло да видим как мога да ви помогна. И това е накратко. Надявам се, че наистина ви е била полезна срещата. Дайте знак, ако е така. Да. Да, лид магнит е всъщност начина по който и процеса по който ние събираме имейлите на хората и след като съберем техните имейли, им даваме безплатното съдържание, за което всъщност говорихме. Мини книжката, безплатното ръководство и всичко, което, нали, имаме като
образователно съдържание. Реално чрез лид магнита ние можем спокойно да продаваме. Тоест даваме безплатната книжка, след която вече те си взимат това, което искат от нас, като знание. Да, супер, добре. Да, затова сме тук да изясниме всичко, което има. Нещо друго, ако имате като въпроси, останалите момичета? Нямате въпроси. Добре, супер. Ами ве... Ами да. Може да е нещо свързано, аз това, което преди време с теб сме си говорили, може да е нещо свързано с това, какви са тенденциите през новия сезон в интериора. И там да споделиш различни цветове на картини, какви картини трябва да преобладават. Ето в случая Джиджи казва също идея книжка за осветяване. Това също е много готина идея. Браво! Нали, като идея. Няма за какво да го мислиш това, напротив, колкото повече Софи се появяваш, толкова повече във времето хората искат да още повече да те виждат и да консумират твоето съдържание и да купуват твоите продукти. Нали, хубаво е да си създадем като бизнес модел. Тоест, ако да кажем нещо не върви свързано с картините, аз какво друго мога да направя, което да е подобно на това, свързано да кажем с моето изкуство, арт пространство и така нататък, което хората да го харесат. Защото идеята е ние да си създадем такъв личен бранд, в който в последствие каквото и да продадем, да се опитаме да продадем, хората да го купят. Тоест, ти можеш спокойно да създаваш с твоите творения, било то планери, някакви по-арт готини, тефтери, тениски. Разбираш ли, просто тук се опитваме да мислим максимално мащабно. Да. Абсолютно е така. Това, че нещо не проработва от първия път, не значи, че във времето, ако пробваш друг метод, друг начин на комуникация, няма да проработи. Идеята е ние да не се отказваме още при първия пуснат продукт. Нали? Има много случаи по света, които хората са пускали 5, 10, 20 продукта, докато накрая нещо не е проработило. Това е трудният път на предприемача. Нищо не става още от самото начало. Пробваш, тестваш и виждаш кое най-добре работи. Абсолютно. При нас е малко по-трудно, нали, защото едно е да си зависим от други хора и всичко вече да е измислено, друго е ти да си автора на това нещо, както в случая, нали, ти си автор, и да измислиш нещо, което ще проработи, нали, дори нещо да не става, да пуснеш някакъв гайд, да няма продажби, може продуктът да ти е хубав, но да кажем целевата аудитория, на която говориш, да не говориш по правилния начин на нея. Или да не е достатъчно облъчена от твоето съдържание, да не е достатъчно топла аудитория. И всъщност точно този, нали, мастер-клас, точно там това ви уча. Вие да направите така, че с вашите истории и промптове и скриптове така да затоплите вашата аудитория, че да кажем след един месец или половин месец, когато пуснете продукта, тя вече да е готова да купи от вас, нали? А не да се чуеш в стори, добре, сега аз това как да го продам, нали, какво да направя. Хората вече са го измислили и аз ги тествам тези неща и понеже виждам, че работят много добре, заради това искам тези методи да ги дам, нали, на другите хора. Защото няма нужда, нали, ние да мислим, аз виждам какви стори да публикуваш. Хубаво е да са малко по-стратегически, нали. Точно тези скриптове за разказване на истории. Да.
Затова е хубаво да си зададеш нали, въпроса. Добре, аз ще го кача това стори, но какво хората ще научат или ще видят от него? Нали, хубаво е към сторито да има някакъв текст, някакъв нали, скрипт. Да, Софи. Моля, супер. Ами всъщност... Да, значи ако няма прекалено много кликове на линка, това не трябва по никакъв начин да ви отчаива. Вие си продължавате с вашите лични истории, вие си продължавате с това, което искате да разказвате на хората, с тези скриптове, за които говорихме и така нататък. Но има си конкретни методи и начини, с които вие да провокирате човека да ви гледа отново и отново сторито. Нали? Това, че хората си казват, има много малка гледаемост на сторито, аз не съм интересна, аз няма какво да кажа и така нататък. Не е това идеята. Значи, вие може това да го промените. Просто трябва да смените начина и подхода. Нали? Ако опитате нали, точно тези скриптове с разказване на истории от по-емоционална гледна точка, ще видите дали има ръст в гледаемостта, защото колкото по-интересен си, колкото по-различни неща тестваш, нали? Тестваш един подход, не работи, тестваш втори, тестваш трети, тестваш четвърти, тестваш всичко, докато не видиш какво работи. Може до момента да не си имал пърно никакви кликове на линка, който е към сайта ви и към продукта, но да кажем, след като тестващите дадени подгреви и лична история, която сте разказали, след това да имате 2 клика. След това да увеличите, да имате 3 клика, 5 клика. Разбирате ли? Нали, всичко трябва да се тества, докато не се види кое е най-интересно и какво хората най-много харесват. Нали, защото едно е да говорите, но ако няма интерес, това значи, че на аудиторията, на която говорите, не говорите по правилния начин нали, на нея. Тоест, чувате ли ме? Ехо. Добре, че мисля, че ми паднаха батериите. Супер. Че ми паднаха май батериите на слушалките, но нищо. Да, така че просто опитайте нови начини, за да разберете това, което работи. Нали? Не е нужно по принцип всеки ден да има линк, но през няколко дни е хубаво този линк да го има. Нали, може да не е в първото стори, но идеята е вие да разкажете някаква увлекателна история в поредица от сторита, които човек като стигне до 4-то стори, до 4-тия слайд, той вече накрая сме го затоплили с нашата история, по някакъв начин сме го загрели, нали, той се вълнува от това, което ние разказваме и си казва, бе, на 4-то стори да кликна на линка, нали, да видя този пък човек, нали, какво точно предлага. Нали. Има си конкретни методи и неща, с които провокираме хората да гледат отново и отново нашите сторита. Нали, но пак ви казвам, всичко това се учи във времето. Нали, аз също не съм преди ги научила тези неща, но благодарение на моите ментори, хора, обучения, в които постоянно нали, влагам отново и отново, за да мога да ви дам максимално нови неща и максимално работещи, това, което в момента най-добре работи за мен, вие реално го получавате абсолютно наготово. Ви го давам нали, абсолютно от сърце. Така че да, това е накратко за сторицата. Още някакви въпроси, нещо, което искате да обсъдим? Ами добре, значи надявам се, че съм ви вдъхновила и отутре почвате да пускате сторита. Продажбани с история всякакви. Да. Супер, точно час и половина, колкото аз си мислех и бях планирала за срещата. Много ви благодаря отново. Благодаря и на теб, Дани, че се презентира и се включи. Имаш много готина енергия. Трябва да продължиш все повече и повече така да се показваш, защото няма от какво да се притесняваш. Да. Абсолютно всичко се учи.
Всичко се учи във времето. Тук сме за това да си помагаме. Очаквайте, следете в общността нещата. Не знам дали консумирате материалите, но очаквайте още новости от мен, нови въркшопи, семинари. Тепърва предстои да каним и други гост-лектори, с които да си говорим по различни теми, свързани с Инстаграм. Така че, следете за повече новости, за повече детайли. И за сега ви желая много хубава вечер. Напомням пак за курса, че тази оферта важи в следващите всъщност 48 часа, още преди да я пусна вече към останалите хора. И това е накратко. Ще се радвам да ми споделите какво мислите и като цяло, след като го видите, разгледате. Ценна ми е вашата обратна връзка, тъй като наистина вие сте хората, които може да ми кажете най-добре дали се справям, как се справям, доволни ли сте от това, което правя и така. Така че много ще се радвам да ми дадете коментари и обратна връзка. И пак ви казвам, до нови срещи. Секунда. Да, в чата. Ако искаш, мога да ти го споделя и в лични съобщения. Секунда само. Добре. Изпращам ти го сега. И мисля, че трябва да си го получила. Да. Добре, Софи. Благодаря много още веднъж, момичета. Желая ви много успехи и до нови срещи. Чао, до скоро. Чао, чао. Лека. Чао, чао. След малко. Слушаш ли? Казах им, че трябва да ми изпратя едни безплатни неща, които са водят към курса. Секунда само. Важно ми е това да го изпратя. Докато са още така в рефлекция хората, под въздействие на моята енергия. Това са продажбени неща, бабичко.
Аз съм разстроен. Сподели ли на майка ти? Каза ли ти какво ще? Да. Но нещо ми каза. Сега на тебе ще ти кажа и вече не знам какво да правя. Много хубав филм, аз съм. Според мен това е огромен, според мен, след това да ще кажа, това, което видях пред тези хора и колеги, това е много голям оптичен ранг. И трябва да си... трябва да си изиграя картата много умно и не знам трябва да направя. Ти каза ли тия дни, че си изпращал там масово на всякакви? Да. М? Да. Но основният фокус беше върху това, че бях на среща днес. Говорихме основно върху това. Казах и, че им запитани питания от други фирми. На първо място излязоха тези леки.
Не мога още. Нищо да. Може водичка? Да. Това не е ли твърдо? Не знам. Лимон?
Королючку.